Академик Благовеста Касабова е тази годишният носител на Националната награда за чистота на български език на името на доктор Иван Богоров. Отличието й бе връчено на тържествена церемония от времено изпълняващия длъжността кмет на община Карлово, Стойко Регенски. Днес българите поднасят своето уважение, почет и преклонение пред десетки, стотици българи, които със своят личен пример показаха как се брани чест, достоинство, духовност, обичаи, идентичност, род и родина. През тази седмица учениците от Карловските училища, общественици от града, положихме цветя пред десетки паметни места в нашия град. Днес искам да цитирам думите на професор Иван Стоянов, ректор на Великотърновския университет, председател на управителния съвет на фондация Васил Левски. Винаги в Карлово се чувствам особено, затова защото това е най-българския град. Познавайки историята на нашия град, мога да заявя, че малко са градовете в България, които са дали толкова много на България. Затова, защото тръгвайки по улиците на Карлово, оглеждайки се в ляво и в дясно, виждаме паметни плочи, виждаме паметници. Това са бележити хора, които са дали толкова много за развитието не само на нашия град, но на България и на Европа. Днес от много страни ние чуваме европейски ценности, но с гордост трябва да заявим, че като членове на Европейския съюз ние сме влезнали в тази организация със своята богата история, със своят език и със своята култура и трябва да ги защитаваме и да ги развиваме. Затова и община Карлово, чувствайки своята отговорност към нашето героично минало и към тези десетки карловци, които е трудно да изброим всички с опасност да пропуснем някой, взехме решение за учредяването на тази награда. И аз съм горд, че тази вечер, за втори пореден път, ние организираме церемонията по връчването на тази награда на името на доктор Иван Богоров. Благовеста Касабова е български творец, носител на много национални награди и с активно участие в литературния живот. Тя е един от творците, внесли в Народното събрание проект за приемане на закон за защита на български език, писменост и култура. Първо да благодаря на община Карлово, че учредило тази награда. Повярвайте ми, има градове и по-големи в България, които също имат мъже и жени, родени достойни да на тяхно име да има награда, но те не се сетили или нямат желание да го направят. И за това много благодаря, голяма чест и най-хубаво, че община Карлово учреди тази награда. Защото просветителите имат също такава голяма роля за възраждането, както имат и революционерите. Така че много се радвам, че дойде време да обърнем внимание и да дадем заслуженото и на големите просветители. Благодаря на Съюза на българските писатели и на председателя на журито и председател на нашия съюз, Боян Ангелов, че предложиха мен да за носител на тази награда. Благодаря на Дружеството на писателите, което подкрепи. Тук имам мои колеги, които дойдоха да бъдат с мен тази вечер от София и благодаря Стоянка Бойотова и Димитър Танев, така че съм особено така радостна. Какво друго да ви кажа? Искам да ви кажа едно нещо, което вече става някакси, влиза все повече и повече в нашия език, което е много тревожно. Сега, първо, ако минете по улиците, на който е да голям град, даже и на Карлово,
Кажете ми, колко витрини над магазините са написани на български език? Всичко е написано на английски. Така е във всички градове на България. Така от всички телевизии не ни казват приятни почивни дни, а ни казват приятен уикенд. Защо? Кому е нужно това? След като нашия език е признат за официален в целия Европейски съюз, а ние сме една от най-старите, най-културни и най-достойни нации в Европейския съюз. Така че те трябва да приемат от нас, защото ние имаме 1000 и вече наближава 400 години история, която е пълна с култура, имаме златен век, така че ние трябва да вървим с високо вдигнати чела, мили хора, а не да приемаме чуждото и да му ставаме поклонници. Още веднъж ви благодаря. Казвам ви всички тези неща, защото наистина ме боли и си мисля на къде отиват младите хора. Желая ви много здраве и бъдете българи! Тържествената церемония завърши с авторски спектакъл Възрождение на трио тенорите и симфоничен оркестър Симфониета Враца с диригент Христо Павлов.